Грузия е страна, разположена на източния бряг на Черно море, между Русия и Турция. Тя граничи с Азербайджан на юго-исток и с Армения на юг. И бурното Черно море на запад. Това е земя на контрасти. Крайбрежието на Черно море е рай за туристите, които събират тен по слънчевите плажове на Батуми. Въздушна обиколка на Грузия. Грузия е родно място на амазонките, на виното и на Прометей. Исторически погледнато, западната част на Грузия се е наричала Колхида, а източната – Иберия. Поради сложното географско разположение, планините изолират северния район Сванетия от останалата част на Грузия. Греми е замък от 16 век. Строго погледнато, това не е замък, а по-скоро храмов комплекс. Произходът му се свързва с кахетинския цар Георги I, който превърнал Греми в столица през 1471 година. По-късно крал Леван построява църква и основава Архангелски манастир. Когато през 1614 година шах Абас навлиза в Кахетия, той описва, че в Греми е имало голяма, красива, богато украсена църква. Шахът заповядва да се обяви в този храм, че няма друг бог, освен Аллах, и се ограничава само до това. Той нищо не разрушава в храма. При втория си набег персите разрушават град Греми. Архангелският храм и камбанарията са оцелели и съществуват и до днес. И именно този комплекс сега се нарича замъкът Греми. Гелати е най-известният манастир в Западна Грузия. В общи линии манастирът е голям храм на Рождество Богородично от 12 век и още два храма от 13 век. Манастирът е построен по заповед на Давид Строителя в 1006 година и се превръща в символ на грузинския златен век. На юг са разположени Малък Кавказ и Арменското плато, известно и като Араратска долина, безкрайна земя, подобна на пустиня с името Гарея. Кавказски стълб е варовиков монолит с височина 40 метра. Преди появата на християнството, стълбът Кавказски е бил почитан от местните като символ на Бога на плодородието. След пристигането на християнството в Грузия, стълбът не губи култовото си значение. Хората вярвали, че това е място, където човек може да се доближи до Бога. На върха на планината християните издигат храм и извършват религиозни обреди до началото на османско-турското нашествие. През 1944 година изследователска група прави първото изкачване на скалата и установява
че някога тук е имало храм. След това местните започнали да правят поклонения. С държавно финансиране са извършени археологически проучвания на руините на храма, след което храмът е издигнат наново и носи името на Максим Изповедника. Днес местните хора наричат храма Крепостта на самотата. Това е замъкът Ананури, голям, добре запазен замък на брега на язовир Женвали. Запазени са всички стени и кули. Трудно е да се каже кога е построен този замък. Централната кула датира от 13 век. Замъкът не се споменава никъде. През 1743 година замъкът става кралска собственост. По време на персийските нашествия, жителите на Тбилиси се крият тук. Първият документиран турист тук е Пушкин през 1829 година, а по-късно и Левитан, който скицира замъка. Грузия, или както я наричат грузинците картвевели, тя помни корабите на Язон, нашествията на перси и монголи. По тези земи миналото и съвремието са в пълна хармония. Това е планинска страна. Естествена северна граница се издига южните склонове на голям Кавказ, облечен в ослепителна бяла премяна, с изправените в цял ръст 5000-ници Казбек, Мчара и Джанга.
от 8000 години на тази земя се прави вино. Дори се смята, че думата вино, която е позната на повечето езици в света, произлиза от грузинската дума гвино. Учени твърдят, че думата произлиза от грузински и че е навлязла в индоевропейските езици през семитските езици. Манастирът Алаверди. Той е дело на асирийските бащи, а именно Йосиф от Алаверди, който идва тук в средата на 6 век, построява храм и умира и е погребан в този храм, а гробът съществува и до днес. Катедралата Алаверди в съвременния й вид е построена от кахетинския цар Квирке Велики. Тя е втората по височина в Грузия, първата сред оцелелите средновековни катедрали и главният и най-почитан храм в Кахетия. Оплисцихе е единственият пещерен град от езическата епоха, на територията на който са запазени много интересни неща. Това е удивителен град със своята 3000 годишна история. Смята се, че се е образувал около 1000-та година преди новата ера и окончателно е опразнен едва през 19 век. Това е било свещено храмово място. Основният храм е бил на слънцето, на най-високата точка на града. След покръстването на Грузия, Оплисцихе влиза в една тиха опозиция на Мцхета. Конфликтът ескалира във война, градът е сериозно пострадал, а храмът на слънцето е разрушен. Тази страна е пълна с митове и легенди. Тази страна е пълна с герои, с истории, които ще ви пленят, ще ви грабнат и ще останат завинаги в сърцата ви.